Ако чуеш смях в тъмното по Коледа, не се обръщай. В най-дългите нощи на годината, между Коледа и Водици, когато светът е най-близо до мрака, излиза той, Каракунджулът. Крив, космат, с очи като въглени, с дълги ръце и тежки стъпки. Той дебне по кръстопътища, мостове и пусти пътища. Мястото, където човекът остава сам. Не напада веднага. Първо се смее. Смях, който звучи като чупене на кости. Понякога се преструва на човек, на пътник, на просяк, на изгубен. Който му помогне, го качва на гърба си. И тогава тежестта започва. Със всяка крачка караконджулът натежава, тиша във врата ти, шепне думи, които не разбираш, а пътят става все по-дълъг и все по-тъп. Казват, че ако стигнеш до първи петли, оцеляваш. Но ако паднеш преди това, той те взима със себе си. Затова старите хора не излизали нощем. Носели чесън, пепел или желязо. И не отговаряли, когато някой ги вика по име от тъмното. Защото караконджулът не иска душата ти, но той иска страха ти. И колкото повече го носиш, толкова по-тежък става. А ти, ако чуеш смях зад гърба си в най-дългата нощ, ще продължиш ли да вървиш или ще се обърнеш?